Да ти говори честно. Кажи, аз съм един ютубър и нещо си имам. Канала ми е Pro Gamer, един мой приятел. Мисля, че го познавате. Той е Марти БГ. Скоро ще станем готин отбор като Коката БГ и Марти БГ. В смисъл ще сме много добри, ще снимаме на много хубави, на много яки клипове, само да получим много повече абонати. Защото как да си известен без нито един абонат? Който е известен без абонат е голям идиот. А ние имаме абонат. И то сами. Така че дайте лайк. Ако искате. Но добре, ако... той искаше хората без един абонат да паци, защото той е обидал и е тей. Сега той ще играе. И ще караме самолет. Бейби. Добре, в GTA 5 не може да караш такъв голям самолет. Но пък това не е GTA 5. Да, само ако мисли може да караш. Иначе никак. What? Как се кара това чудо? Да, сега той не може да управлява самолета. Горе-долу му свикнах, брат. Ако... Или не. Да гледа да се трепаш.